Киев. Още повече тя обожава да се състезава в украинската столица. Поглед сега към Боряна Калейн, която се подготвя за своето излизане с съчетанието си с бухалки. Видяхте кърпата с надпис Токио. 23 200 за Кати. 8 за изпълнение. Защото е много танцовална. За съжаление, изпускането, което видяхме, най-вероятно ще я остави извън почетната тройка. Беше по-лесно да издържат до края. 23 200, временно трето място. Имайте предвид, че в момента навлиза Линоя Шрам, която се бори за европейска титла.